Здравейте, вие сте с Портрети на лекари по Код Хелт ТВ. Днес ви срещам с доктор Гергана Танева. Намираме се на работното място в МБАЛ Света София. Здравейте! Здравейте! Благодаря за гостоприемството при вас. Благодаря за Днес ще поговорим малко за вашия професионален път и да започнем с това защо и кога се насочихте към лекарската професия. Ами тук няма да кажа нищо вълнуващо и интригуващо. Като много лекари и аз избрах тази професия още в ранна детска възраст. Дете съм на медици и съответно със сигурност това е белязал моя жизнен и професионален път, така че се насочих към медицината още много рано и след това последвах всички стъпки, които да ме доведат до края. Казвате, че сте дете на лекари. Да. Това означава ли, че и родителите ви са гастроентеролози или специалността си беше ваш отделен избор? Не, специалността беше мой избор. Баща ми е лекар-хирург, майка ми е медицинска сестра. Класическо семейство на медици. Всъщност специалността гастроентерология избрах много късно, последната година в обучението си по медицина. Бях така доста неориентирана какво да бъде, но сигурно бях, че искам да специализирам част от вътрешните болести и се спрях на гастроентерологията като най-интересна за мен специалност. А защо най-интересна? Защото тя е една комплексна специалност. Тук пациентите при нас в никакъв случай не са изолирани гастроентерологични случаи. Като част от вътрешните болести, тя обединява и много други патологии, които намираме при нашите пациенти. Освен това, тя е много динамична и преди и сега развиваща се специалност и комбинира и някои по-инвазивни методи в последните години. Така ние вече доста навлизаме в по-инвазивните методи и по този начин отнемаме дори част от патологията на някои хирургични методики. Така че това ме насочи основно към гастроентерологията. Винаги съм имала афинитети към чернодробните патологии, а именно и това обединява и гастроентерологията. Не само заболяванията на гастроинтестиналния тракт, стомахът, дебело черво, тънки, но тук влизат и заболяванията на хепатобилярната система. Ще ви върна малко към това, че казахте, че родителите ви са медици и това ви е насочило и вас към лекарската професия. Какво виждахте, когато растяхте, когато бяхте дете, тинейджър, което ви харесваше и което не ви харесваше? И съвпада ли това и със собствените ви впечатления сега като лекар? Ами съвпада, да. Всъщност аз не съм имала никакво влияние от родителите си съвсем целенасочено да стана медик, даже напротив, може би по-скоро искаха да се насоча в друга сфера, но аз неминуемо прекарвах много време на тяхните работни места, тъй като те бяха изключително заети и всичко се препокрива. Нямам някакви, в никакъв случай разочароващи случки или нещо, което да ме накарало да не избера това.